Поста хора, аз съм Будок БГ, тук при мен е Irish БГ, сега играем League of Legends. Блица, какво прави бе? Моите тяко. Прази им фърст бил, човек. Дано. Само искам да кажа, че не сме много добри. Колко ти го казваш? Нали почнах много клипки. О, Мундо е на ботна. Игра First Time Motion, don't hate me please. Които преди викаха, че е много слабо. Кое бе? Ти лути си бе. Кой ти каза тия глупости? Преди бе, преди. 5 минути, 8 минути преди да играх и играем Mail West. Не обръщате името на... Не обръщате внимание на името ми. Игра в чужд акаунт. Тихо е. Чебдар без... Това били ти май играеш така? Лебланка ли да? Тя е път. Да. Каквито бе? Айщо да. Не съм си включил. Канала на Irish БГ в описанието. Айде бе Мундото бе. Какво правиш тази бе? Мисля, че бота ще го спечелим. Гледам също 20 някакви лева. Има и 15. Не, мислях миньона. Има 15, 15, 11 се слага. Да, това Блица е нещо много тъп съпорт. Бягай бе Блиц. Надявам се да се чувам добре в клипа, защото иначе ще садна. То май... Човек, ако не се чуваш, сори. Ще си седна в клипа си говоря сам. Оле, не ми свърших маната. Фарм. Аз имам. Добре, ще хубаво Блица да я дръпне там. Поне един път да дръпне някой. Тази колко има по-малко от мен, окей. Значи тази има повече такова. А не, аз съм с повече на билите, но тя съвсем би повече. Едно в едно ли ще играем бе, 300? Няма да я взема. Бягай Блиц. Колко пари трябва да зайде? Бота го печелим. Аз трябва да взема един реген манат. От тя ти казвам. Няма, то от Season 6 няма. Нали знаеш? Гледай, че пък мислим да става нормално. От новия сезон няма такива бе. Не такова, имам такова, има като атака, като ще атака нещо такива. Увеличавай си. Трябва да цъкаш повече лиги, защото нищо не знаеш. Знам да, знам. Ние да говорите по друг начин, смисъл. Имам айтем, който ми регенерира по-бързо маната, 5 секунди по-бързо ми бие. Регенерира и това. И ми добавя повече, плюс 200. Знам, че няма такова. Ние взехме кила на бота. Малко тъпо, че няма реген на малко на регите. Не, има смисъл, ма такива почнахи къде ти регенват кръвта и маната. Вземи си такива, ако искаш. Не знам, какво ми са такива. Ще че тази сма... Обаче такова кулдаун е по-кратък. Аз трябва да взема кулдаун, защото да ми регенерира по-бързо. Аз си купа луши, много отмът. Чакам, събрах час аз реген. Точно пък, аз ще ходя да бакна, да купа един бъв свърт. Аз се чудя какво да обработя клипа с Кантаси или Sony Vegas. Sony Vegas, но сколкото удобно. А ти знаеш откъде да го направиш 60 фрейма да е клипчето? Да, Окей. 20 мана реген и плюс 10 кулдаун ми даде си. Кулдаун. Да, така, бил ви този айтем да ти даде мана реген и кулдаун, да гейките да са ти през по-малко време. Аз това имах предвид, да кажа. То честно ти кажа. И тази дигна лута е. Ти базикаш ли с мене бе? О, личи не остана, бах ти малкото кръв. Яла сега за да ти кажа какво ще бъдеш.
О, миньона му защити, човек. ГГ. Дано да биеме тази игра. Ще опитам да спечеля бота. Аз за първи път играх. В смисъл, играл съм и друг път, обаче не забравя. Сега от този новия акаунт, който имах няколко. Ева. От новия акаунт за първи път играх. Това изплаши се. Аз много ям пере. Знам, че това е Лебланка. Ти трябва да си купиш Лебланка. Защото е много яка. Коя е ли си купа, чакай? Аз мога да кинем. Така малко да се... Ей, пак тази хилна. А ние бихме взели фълзбу, да? Да, аз го взех. Мунда, какво правиш, бе? Аз ще вардна? Да. Ето защо трябваше да вардна. Ти пък аз VSS, бе, човек. Не игрира. Поне тази да успея да убия. Успях. А тази атака с съществото, кой ми прави, бе? Ми дърпа ги към тебе. Трябваше да кажеш SS, като ги няма, казва SS. Е така. Нагани. Да ме роби. Вардно. Надявам се, че записвам, защото ако не записвам, ще садна. Тази яко ги нямам. При мен Че аз всъщност да видя дали записвам. Да, записвам. При мен няма тая. Как беше? Лебланката? Се скажи. Или каза. Или тя осмели. Айде го нахме. Умираш ли? Май. Не, няма. Който пита каква дивизия съм Silver 3, моля don't hate me. Ако искате да очаквате някакви скилове тази игра, напуснете клипчето. Добре, какво то Блиц, какво си прави експерименти, бе? Аз взема тази книга по То сега ще го убием. Има нещо. Не, мислях, не. Мана? Добре, Блиц, сега ако е дръпна, та умира. Добре, интернет ми е. Добре, надявам се да не падне. Защото ще съдне. Ти се обиеш? Да. Мислех с Фрап съм, много големи клипчета ще ми ги прави. Та след малко... Надявам се. Скоро може и с фейскам, ама... Где ти там утре? Тихо, ето. Грозен. Где ти там утре? Не трябваше да лутвам, ама както и да е. Поне я убихме. Аз съм 4 хила, бе, мой. Между другото, играем в LOS. Аз мисля, че казах, но пак да кажа. Ти не знаеш какво да говориш. Аз по принцип не цъкам в LOS, просто той играе в LOS ти. SS. Да. Ти много на време каза. Съжалявам, Блиц. Те за мен ще ма гани. Има бул даже, бе. Мой. Та игра може да паднем. Панталон има 2 кила Ама литър. ще да пада няма. Не, ама смисъл ще е тъпо.
Сега ще вземе, убима. Убима. Айде, гъдна. Поне умираш за първи път. Не играй по дефенс, на кого играй? Не, аз ще да изчупавам мангана. Аз ставих на малко, не. Какво стана? Сега ще виднем това. Като излизам от OBS-а, такова. Но ти бокса. Но мен улта ми е много скапана. Хора игра за първи път, уж не ме седете за фарма и изобщо билда. 12. Колко фарм си? 83. Добре. Чай да сложи един пинпорт. Джаба си. Vision Order. Айде, ти пак е СС кажи бе. Тя се рекална с това. Убих я. Аз не мога да я кина. Не можеш да. Никакъв шанс. Блица нищо не прави. Кой левел е Блица бе? Има ли Лисин бе? Не, те имат Лисин. Много полшенки си купих. Топа и той губи. Мале, гейммастъра бе. 0-3. Някакъв скин си е взел. Сега ще рязни от това. Ако взем да паде, не взем да ръшвам на мида. Пушвайте. Който иска да ми добави Фейл Уест, това ми е Никачев Даров едно. Ти тихо ти. В купса финал в е. Елне, аз по принцип играя в Елне, ника ми е... Там ника ми е Изрод БГ 1-2-3. Сериозно бе? Да. Няма биете триндата бокути. Айде. Те са двамата. И Vision Order отиде. Чакай да... Красен вар. Ние сега факулата ли ще вземем? Варвам на скачам. Не! Няма худ. Да хелп нещо. Не. Ти само... Гледай сега. Да. Тъмън това ще да кажа. Някакъв топа си взе. Човек казва СС бе. Човек не съм свикнал само да говоря ти играем. Кой ще се концентрирам? Лигито умря. Отбица. Не знам. 5-3 съм. Бях 5, но тия не спряха да ганкват. Мамиците. Не знам, то трябва и ние да ганвам. И не само какво седим те мидлейни. То бица по-некадърен от баба. С извинение. Баба, ако гледаш този клип. Няма, базика се. Как ще гледа баба клипа бе? Ти вътре си. Кажи, виж колко постижение направи, 10 000 10 000. Аз нямам 10 абоната, той 10 000. Сега ще мърняем някакъв. Това ми хелп малко, защото да сбутам още една. Много лошо лутнах. Много лошо. Оле, ко си го направили този Лисин бе? Казах ти, че е наяден. Не, взех. Взех го това. Ще е 200 били, тя съм 64 още. Лисина ли бе? Да бе. Лисина не апа бе. Не е били си даде апа, аз съм с друго. Татър, стана шумо. Какво сте го наяли? Аз съм 124. Не, какво ми става с мишката? Не, поех много демидж от колата. Давай, ще щупи колата. I will try. Трябва поне по кули да ги водим. Айде наядах я. Айде. Ще щупиш бе. Ще щупа бе. Знаеш ли? Нищо. Бати нека дърне без кранк човек. Кога нека дърен човек без кранк. Не мога да дърне. Не ми говори бе. Оле, какво ще го направи?
Ще го направя. Аз съм си жив, вървя си човек и не гледам, че ме бият. Та само да убиеш. Не мога, на малко съм. Защото без Той искам тя не е на много. Да бе, да, сега ще ми... Да, ама сега си има и двойни. Ай, бегай оттам, защото... Като гледам какво те направи. Би... Коя е тя, бе? Коя е реалната, бе? Не знам. И аз не знам. Няма. Че е хора на бота? О, Не знам, не е мирен, аз съм човек. Вие ги нахраних. да, аз ги нахраних. 7-4 съм. Трябва да имаш 5 кило. 4 мира. Това е драко, man. Малко е драко. Прави са то блицка. Той няма никакви вардове, бе. Той блица вардове. Тая игра не е купил, само аз взимам вардове. Олеле, Знам, че мога да... Даже Тръндамер трябваше да играе топ. Не. Оле, те бита брат, аре ли си на шуби? Аре, умри, бе! Взех дракона, бе. Маля, аз се бахам от тука. Леле, аз бягам, че те са това. Няма се махам, ти какво си мислиш? Сега ще дойдат тия... Не взеха дракона. Ай тук малко да ръчни. Пуш, бе, стига с това ръч. Аз не свикнал да ръчни, много пуши мичи. И после ще се гоним и чуя да видим. Не, много ми се чува. Има дубликат. Виж, дубликатът е много гаден. Има дубликат. Виж на колко оставих, дубликатът е много слабо. Лебланка никой не може да я бие като филм. А най-мазни герой. Аре, бе, блиц! Нашия готел ти забелязва. Само колко, да. Аз не казвам на 10 лева на това. Година вече си 15. Ние не съм пуснали още такова. Не, сега ще пусна. Да, това не ще пуснали. Аз викам дай да вършим и тая. Те ние тигани сега ще дойдат. Не по кули да ги водим. Ти гледай колко кила са. Това дали ще мога го взема? Че ние наши ще играем, защото ние ги обърна. Те бяха 40 кила, ние бяхме 30 човека и ги обърнахме. Това е най-шибане. Сумията това е най-шибане. Ето е там реалната, бе. Валерия, чакай ми човек, знаеш колко е тук така? Чупим кули само, чупим кули. Оставя да си там. Чупим кулите. Да, ма те като фиднат на куче. В тимфайт ще ни вземат. Поне така си мисля. Те ще летално са, дай. Чупите кули. Чупи кули. Хелп. Да. Нахил ганна. Ганах. Те целият тим идват. Нашите сега какво правят? Това трябваше да им да помогнем. Иди нашия блицкранки нека дърва. Виж, влиза си в кула. Ех, майка ти да. Къде е кулия този блицкранк, човек? Гледай, виж го колко е тъп. Виж колко е тъп, бе. Няма гледам, защото пас педера... няма псувам. Ти има умрял. Сарендър? Не, бе, дай много. Не, бе, какъв ез, бе? Не, бе, репорт. Пише снимаме нов клип, ще покажем. Оп. Да, GG, телефон ми звъни и той. Абе, спри клипове, то даден клип. Спри клипове.